Ето сега снимам. Ето, кочо. Вертикален клип. Винаги така го правя. Ето го, айде тате. Ари горе! След малко... Гледай. Какво става, бе, Тео? Ари горе! Няма. Гледай. Да. Ари горе! Чакай да се отдалечим малко, защото... Иха! Ето всички хващаме дядо, баба, Леля. Опа! Да. И аз сега свако. Свако ли? Яна, Този кафе е стресиран. плашена котка, аз не мога там, много е на тъм. Много ли? Не фаща? Фаща бе. Пак вертикален клип снимаш. Как да го хвала? Енте? Там има котка. Снимай. Снимай с фотоапарат. Фотоапарат. Айде стига толкова.